И здравейте, драги зрители, аз съм Джокс. Джокс съм, ето ме, виждате ме, познавате ме. С мен е и Цебам. Цебам. Може да ми се чува тихо гласа, но ще го оправя към търсета. Към търсета. Смъли той изобщо. Какво? Имам 3 торча. Ще лепна. Един е тука. Един е тука. Един е тука. Колко е грозно. Така. И сега ще оправим настройката, която преди малко оправихме. Как прозвуча? Манджа. Така. Мисля си в този епизод да отида да покопам. Да. Къде копах, не помня. Тук беше. Здравей, пещера, чао, пещера. На тия къщи може да си поиграя малко с тях. То се отказа. Трябва да го убия. Те са размножили са? Камъните ли? Не, едни селени. По принцип и така правят. Така, но... Имах два в предния епизод, доколкото помня, или просто не помня. Ако е. Аз джумпам. Like a ball. Това не мога. Like a ball. Тук не се вижда нещо. След. Ще направим 4 прътръчки. Ще вземем 4 торча. Ще лепна един. Бам. Така. Да оставя ли как копая или? Не знам. Направо ще го направя на таймлапс. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. More than ever, hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. More than ever, hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. More than ever, hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. И ето ме отново. И снежната топка се добави. А пък Annoying затвори. Това е annoying, не Annoying. Добре. Взех и 10 струнги. Така. Тук букшове. Нямам легло. Трябва да се намеря. Аз с хората играя крafty бомба. Премиум. Чухте го. Играе Crafty Bomber в един премиум сервер. Кажете му поздравления в коментарите. Да. И на Mr. Night BG защо абоната му даде до премиум. И поздравления за този абонат. Така. Сега ще направя една брадвелка. Гръмначе. На брадвелка се направих. Добегам. Пак го обърках това. Днес по-напред цъкам вече в, не знам, втория клип, цъкам да се отварям инвентар. Да, това е
Малко не говорих на теб, а на зрителите. Не. Да, тук ми стане да ги ми навира котката. Айде. И Annoying също е... Annoying, a.k.a. Цебан. Може да дигне след малко. Тук сядне в спорове на битка. Аз как се чувам при теб? Слушай, ама това така е. О, Значи на епизода така ще се чувам. не чуем. Мам. И сега след малко ще украсим кладенца. Тя survival ли си или Fire? Survival на сингъл. Още. Ай, падай долу. Добре, бе, слушай. О, тук е съставен и обсидиан, беше малко. What the fuck? Това е някакъв фейл, тук се получава. Цък, цък. Хоп. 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 Сега толкова. Цък. Тук има едно яйце, ще го метна. Искам да е Ендър Перо и да си го докъща, но е толкова далеч. Трябваше го цел както са. Така. Сега ще влезем в къщата и ще си поиграем с нещо да си построим. Красиво да е. Нещо като, например, не знам. Строим се, обаче нямам никакви материали. Дори и чест нямам. Не знам защо го правя така това. На кого му пука не е ясно. Тя друго. Така, да се направим чест. Клавиатура. Там. Нека да оставим тези неща. Да завършим епизода, както мисля, че завърших предния. До ето вилиджър. Погледни насам, бе. Учи. И това беше епизод, да ви е харесал, абонирайте се и да, чао!